това е. Ранен неделен следобед, януари месец. Да започнем малко предисторията. Това всъщност предисторията, силно казано. Може би съвсем скоро ще разберем с Ники какво и как успяваме да въздействаме върху подрастващото поколение. Отиваме до ЖП гарата да вземем сина и едно негово приятелче на мое приятелско семейство. С баща му и майка му на това детенце сме учили заедно в медицински университет. Последните две години живяхме почти заедно. И той съвсем отскоро започна така да проявява интерес към фитнеса, спорта. Може би 7-8 месеца го консултирам как да се храни. И след като почнахме да снимаме с Ники различни тренировки за мускулните групи, бълшинството от подрастващите им стана интересно и не само на тях, но младите понеже са най-чисти, най-необременени от различни въздействия, специално за фитнеса, и проявяват интерес. Така че те сега идват да направим една тренировка с тях, понеже им е интересно. И аз реших да я заснемем. Аз съм сигурен, че те ще имат много въпроси, които бълшинството от вас имат. Може би аз им знам отговора, може би не, но сега ще разберем. Интересното е, че когато правим видеята, аз не мога да предположа точно какво интересува аудиторията и какво им е полезно да им кажа като информация, така че сега ще се възползваме от тези, така да кажем, девствени фитнес маняци, прохождащи, и ще видим, нали, те какво ги интересува, какво искат да постигнат и как, нали, съответно да им помогнем. Най-интересното е, че баща му и майка му, те си от Пловдив и се преместиха там. И на състезанията, които съм ходил още когато състезавах, съм преспивал в тях и съм им цапал чаршафите с боя. Така че сега е редно да ревърширам и ще видим малкия дали ще му направим добро или ще го объркаме. Надявам се да му направим добро като цяло. След малко ще качат в колата Боби и Никола и ще започнем да си говорим с тях. Опитваме се да се свържим с младежите, но явно нещо не можем. Всеки момент ще се появат. И започва непринуден семинар с Динко Желязков. A few moments later. Никола и Боби вече са тука. Аз много се радвам, че момчета на тяхната възраст им е интересно и искат да тренират по начина, по който се опитваме да покажем и с Ники. Тепърва ние ще разберем, нали, какъв процент от младите се опитват да подражават на нас и да правят това, което показваме и по клиповете. За момента дори на нас не ни е ясно какво се случва, но пък аз затова съм ги поканил и ми беше интересно да дойдат, да снимаме, съответно, за да видим как младото поколение ги възприема всичките неща. Ники, ти от колко време почна да тренираш? Ние почнем да тренираме, може би от 4-5 месеца, да. Аз разбрах, че на Боби баща му нещо се е занимавал с фитнес. Да, опита се. От 10 години вече ходи на активно на тренировки. Ама състезавал ли се нещо или не е ходил на състезание? Не се състезавал. Аз останах впечатление, че е състезател даже. Не е бил. Ники искаше да качва килограми. Да. Му беше голям проблем. Да. Всички ми се смеят, че съм слаб, искам да ставам як. Колко килограма? Какво стана? Я разкажи се, ама. Аз почнах на 55. Аз сега мога да кажа, че вече съм почти 73-74 някъде. На 55? Да. Обаче пък на мен баща ти ми каза, че си бил супер стриктен към диетата, към храненето. Да, гледа се, придържам всичко да е нормално. Чак казва, не знам, това е някакъв друг човек, аз не го познавам така. Сейно вика, да гледам тебе в студентски град, как си вариш там оризите и месата. 55 до 73, супер. Пробвате ли нашите тренировки сега? Да, опитваме се. Боби, с тебе как са нещата? Супер, аз почнах 70 кг, сега съм почти 79. Редовно се храня, нали, правилно. Гледам да набавям нужните макроси, протеини, въглехидрати, мазнини. Браво, това е добре. И балансирано хранене. Всичко е дисциплина това. Така е. Кой клас сте ви заедно в едно училище ли сте? Да, ние сме в един клас. Съученици. Даже в един клас. И съучениците, другите нещо, коментират ли? Да. И най-често това се коментира. Кое? За фитнеса най-често това се коментира. Всички, викаш, всички само това се говори за фитнес. Кой колко дига?
Еми да. Ама всичките момчета ли от класа ви ходят на фитнес? Еми не всички, а някои. Ама като се съберете на едно място, само за фитнес се говори. Еми основно. Да, повечето. И за китайца съответно. Да. Те па намерили за кое да говори. Той китайца нищо не разбира от фитнес. Аз не знам какво се бута в А група въобще, ама както и да. Сега и трябва да му помогнем и на него. И той ти хляб трябва да е човек. Разбира се. Смешни ли се ви видеята? Какво? Забавлявате ли с нашите простоти? Да, да. Особено с него, ще ги забавляваме не много. Краля. Значи се отиваме в залата и всяко повторение за краля. Вас сега какви са ви питанията? Какво притеснява нещо? Те са безгранични, това е ясно. Да. Колкото се може по-яки да станем. По принцип не ми е много ясно какви добавки примерно трябва да взимам по време на тренировка. Ами по време на тренировка трябва да приемате всякакви добавки, които ще нахранят мускула най-общо казано. Гликогена е основният енергиен източник. Ние го заместваме с витарго, с електролити. Отделно БЦА аминокиселини, цитрулин малат, който подобрява освояването на алфа-кетоглутарата и на самото напълване на аргинин също, които позволяват да се разширят кръвоносните съдове и по време на тренировката, когато нали, мускула има най-много нужда от тези хранителни вещества и които изграждат мускула всъщност, да ги има в кръвта, за да може да ги използва мускула точно когато има нужда от тях. В смисъл, когато е активиран, когато работи и след това нали, той ще отново ще се запаси с гликоген и самия обем на мускула ще бъде по-голям. И съответно ти като го напълниш още повече с кръв, самата фасция на мускула се разтяга. Тя е също един от факторите, която пречи за растежа. И е много важно още в ранна възраст да успеете да се разтегне тая фасция, за да може да расте мускула. Понеже имам клиенти, познати мои приятели, които на младени парено са играли в футбол и са били клечки етики. Сега са решили, че ще трупат мускули и не става. В смисъл твърд мускул, нали? Пак има форма, расте, но не е. Нали, не са те обеми, които им се иска на хората да се случват. Така че това са нещата по време на тренировка, които съответно и след тренировка пак глутамин, креатин, тези, нали, които потискат катаболните процеси, за да може да съхраним най-много мускул и да изградим съответно. Храненето, за храненето нещо? Ми за храненето аз правите? Основно спазвам тази диета, която ти ми пати. Да, основно не я спазвам. Понякога ги променям нещата, но най-често се придържам към диетата. В смисъл тя аз диетата, понеже вие сте доста малки, съответно, в смисъл доста малки, не че сте доста малки, ми сте зависими от родителското тяло. Да. И не всеки може да се съобразява с вас, нали, какво трябва да ядете, особено като не сте олимпийски надежди, така да го кажем. Ако сте олимпийски надежди, вече държавата ще се грижи за вас, ама за сега не. Така че тя не е много, как да кажа, бодибилдинг насочена, но пък има неща от тези храни, които са ти полезни за резултатите, които искате. Боже, има ли лятна форма сега? Нещо релеви? Не ми, ще се готвим. Готвим се. А на лостове ходите ли или само фитнес? Преди да почнем с фитнеса, ходихме на лостове около 3 месеца. Сега не ходите. И така запалихме. Не. Що бе, те лостовете също са много хубаво нещо. В смисъл, аз като ученик също много ходих на лостове. Мисля редовно, по 2-3 пъти седмично, независимо, че ходя да дигам щанки. И ми предпочитаме фитнеса, повече хора, по приятна атмосфера. Ма, те и по площадките има хора. Особено напоследък няма ли? В Пловдив няма. Те площадките ние ходим няма. Ми не знам, аз забелязвам, че доста, нали, по стрит фитнеса доста се увличат, правят разни неща. Даже две момчета от Перник ще снимаме най-вероятно с тях другия месец. Едното основно на халки прави някакви неща. Не знам дали е тренирал гимнастика или е самоук и се тренира така. И си мислих, че стрит фитнес още е така актуален сред младите. Ама в Пловдив не е така. Само фитнес. А ползвате ли ластиците? Смеят ли ви се в залата, като слагате ластици? Еми, не. Или вече не? Не, не смеят. Вече всичките знаят за какво става въпрос. И викате, те и те гледат китайца. Имаше един път, даже един треньор ни се беше скарал за ластик. Да. Как сме щели да го скъсаме? Ма той ластика е аксесуар, той не е стоманено въже, нормално да се скъси. Не са супер ефтини ластиците, но пък
не са и много скъпи. Да, няма как, все пак това е еластик, не е... няма как да не се скъса. Това е консуматив. А вие по кое време ходите да тренирате? Ми се училище най-често. Няма ли много хора тогава в залите? Не, тогава е най-празно, иначе после. А вие ходите към обяд, значи? Да, ние ходим към 3-4, иначе после 5-6 става страшно. Да. Коя мускулна група ви харесва най-много? Да, гърдите. Ама сега решихте крака да правим. Еми да. Ама защо? А защо? Така ви се пада по програма? Така спада, да. И гледаме спазна и програмата. И много, много хора пропускат краката, да. Те са главна част. И в Пловдив ли ги пропускат краката, бе? Да. И... Айде, Пловдив! Стягайте се! Да не дойдем скоро в Пловдив там да тренираме. Как така ще пропускате крака? Той китаецът затова разправя, че аз само ръце показвам на хората. Те не им се тренират крака. Преди Ники ми беше казал, че тренирате с бутащи и издърфващи, или? Смених тренировките. Ами не, все още сме си така. Да, помислихме върху вариант да я сменим, но все още не сме сигурни. Бутащи, дърпащи ги правите заедно в една тренировка или една тренировка бутащи, една тренировка да. Дърпащи? Едната бутащи, другата дърпащи. Ама бутащи, като правите бутащи, примерно правите гърди, рамо... Да. Трицепс. Трицепс. Значи една тренировка за бутащи правиме за... Две упражнения за горна града и едно упражнение за седна града, а друга тренировка ни е за долна и средна. Искаш да кажеш, че те така стават по-често, два пъти в седмицата успявате да ги тренирате да. Един мускул. А за гърба? И за гърба... Дърпащи, какво? Бицепс? И гръб, бицепс, гръб и бицепс? Да, и задно рамо и трапец. И на другия ден крака? Да. Един ден почивка и пак повтаряте? А, не. Повтаряме ги и накрая в неделя правим почивка основно. 6 дни тренирате без почивка. Той иначе какво ще се падне? Четвъртък да почивате. Да. И така става. А краката? Какво правите за тях? Принципно клякаме. Свободен кляк. Не, този дет се облягаш отзад. На хакинг кляк. Да. Има ли хубава машина при вас? Има. И какви серии правите? Нормални серии правим за кляка. После. Чи бройки? Ми по 12 бройки, 4 по 12. Колко почивате? Ми почиваме горе-долу минута-две между всяка серия. Минута-две? 2-3. Аз ще трябва да ви дам кислородни маски сега, като почнем да тренирам. Минута вика почивам. На клека почиваме повече по принцип. Леле, какви килограми ползвате там? На хакинг клека, с колко клякате? 30, 40, 60? Ми слагаме горе-долу, защото от 200 ни слага и слагаме горе-долу по 20-30 на стена. Нещо такова. 60 и шейната примерно 20 кг, 80 за 12-15 повторения. Да. И тежи ли ви? Еми, тежи. Не слагате ластици. Ми опитахме, обаче... Няма къде да ги вържете. Да. Насякъде има, бе, момчета, как да няма. Почне да се притеснявам вече, защото сега няма да има почивки особено. Единия прави, другия почива. И веднага сяда пак да прави. Ми то ние го е долу така тренираме, само за краката е малко по-дълга почивката и... Имате ли мускулна треска след това? Ми винаги. Винаги? Mm-hmm. И след хакинг лека какво се прави? Ми след това правим на лек пес 3 серии. Пак по 15? Да. Така, и след това? И след лек песта правим за предно бедро упражнение. Екстензия за предно бедро? Да. Седналата екстензия. Да, ама правим за... Зависло такава, дете да. С... Не, с отделен крак. В смисъл не е... Ляв десен. Да. И там ползваме дроп серия на екстензията. Колко казахте време, че тренирате? Ми за краката и за горе. Не, като цяло 5-6 месеца ли? Да. Мале, зайчета. Зайчета! Мириши ми на зайчко. Ще трябва да внимаваме какво правим, защото това начин на трениране много бързо ще ви откажат краката. Смисъл такъв, че нямате тая адаптация, мускула няма толкова гликоген в него и ще се схванете жестоко. Ще дадем нещо по-елементарно. А с какво, с каква нагласа дойдохте? Какво очаквате да се случи? Да научим нещо ново, да подобрим тренировката. За крака специално? Да. Имаме някакви отделни въпроси също. Найде, давайте ги. Не, аз казвам за отделни упражнения. За отделни упражнения в залата. Ама за краката или като цяло за другите? Като цяло имаме за някои други упражнения. Кои са ви най-така интересните упражнения? Ми, може би лежанката ни е от най-интересните упражнения. Лежанката е зачерпване още от сега. Никаква лежанка. Съжалявам. Лежанка, ако правите. Единствено на смит машина. Свободна лежанка, аз се зачертвам веднага. Ми ние правим принципно за горна града, правим на смит машина. Ми за средна ще правите. А няма ли машини някакви във вашия фитнес? Такива? Има. С този хват, бутащи, дъмбели. За какво са ви тези лежанки? Не знам, много хора ще ми се изсмеят.
че отричам лежанката, но според мен може би единствено като силов показател, нали, да се ползва, но като упражнение за растеж на гърдите аз не го харесвам въобще. Ми то ние го правим по-рядко, пенсион. Ние основно правим на машината. Да. На машина. По-добре. Освен лежанката, кое е друго? Кърлс, дето е на бицепса. Скотвата пейка или? Или прав сгъването? Мине това, дето е с пиковите контракции, после с бавните и накрая с бързите. Да, на скот на пейката, на машината. Да, да, да. За лежанката, примерно, най-важното е къде ще ти падне лоста на гърдите и съответно каква е позицията на лактите под китките. Защото большинството от хората, той на машината може да стане, де, не бутат отдолу, а вкарват и почват да бутат с рамо и с трицепс. Това е най-честа грешка, която виждам. Да, и най-често дигат лактите, нали, и бутат с трицепса, което не е окей. На лежанката трябва по-ниско да е тежестта и съответно повечето хора грешката, която правят, е като избутат ръцете, добутват с рамото, а то не е нужно. В смисъл, може би интуитивно така им идва, всички начинаещи така правят, бутат и то, нали, тръгва мощно, даже се удря в гърдите и после тръгва и оттук даже още си изпъва и раменете нагоре, което, нали, специално за гръдния мускул и няма никаква активация. Като цяло най-важно за гърдите е гръдния кож да е изпъчен, за да можеш да опънеш до край лакета и да контрахираш допълнително гръдния мускул. Всички допълнителни движения в рамото са излишни. Дори и на кофичките, в смисъл на машина за кофички. За бицепса там па няма какво толкова. Ще ви обясна последователността. Тя може да е различна, не е задължително да е това, което ще ви покажа. Но там е статично. Подпираш лактите, височината на пейка да се нагласиш и просто сгъваш. Гърди, бицепс, друго. Движение. Гръб. Интересно ми е за гърба. Да. Защото много хора трудно активират гръбния мускул и всички дърпат с ръцете. Большинството от хората дърпат с ръцете. Да, ние първо гледаме със самия гръб да дръпнем тежестта, да. После с ръцете. Значи ще ви покажа една техника, с която може да си усетите как ви се активира гръбния мускул, за да можете да го контролирате при движението. Но пак си трябва време, смисъл такъв, че но най-вече трябва да мислите разумно. Мисъл да успявате да контролирате мускулите, дори да ползвате по-лека тежест за първите една-две серии. Не усетите, нали, как работи мускула, за да може да го активирате в следващите. А за краката свободни тежести не правите нищо. Вече. Да. А Ники беше нещо закъсал с кръста. Ами да, аз... Може би мисля, че на лек песта, може би, аз си видях грешката, защото си... Прекалено много си разгънал краката, в смисъл си сгънал тялото. Не, като свалям краката и съм си повдигал отзад, кръст съм си повдигал и това ми е основната грешка, да. И разбрах, че повече трябва просто да се дърпам по-надолу и с малко по-лек килограми. Точно така. И вече тия проблеми ги няма. Престигаме вече след малко във фитнеса, ще сложите екипчетата, ще направим 10 минути загрявка на някоя патека, ще ви дигна наклона, задължително искам да загреете и почваме тренировката за крака. Аз имам малко резерви вече, трябва да съм по-внимателен. Друго, давайте, питайте нещо. Ай, сега съм тук. За упражнението за рамо, за средното рамо. Така. Дали самия мускул, самото рамо трябва да е по-напред или... Има ли смисъл, примерно, ако го правим с кабел, дали трябва да има наклон? Защото съм гледал в интернет, примерно, много хора как го правят с наклон, обаче... Смисъл как с наклон? Ими хващат се за уреда и почват се наклонят. Да, и се наклонят. Да, на другата страна. Ами, за рамото всички вариации са окей. Когато си под наклон, вкарваш повече тялото, нали? Нямаш толкова сила в кръста, така да го кажем. Тоест, самият торс... на тялото не можеш да го ползваш да си помагаш при изнасянето на движението. Докато си прав, нали, с наклона на тялото, с торса можеш да вкараш читинг, нали, да дигнеш малко по-голяма тежест. Наклона, нали, де факто ти изолира, да кажем, повече движението и ще трябва да го правиш с по-малка тежест. И с всички варианти за рамото са окей. Можеш и прав да го правиш, можеш и под наклон да го правиш, можеш и кабела да ти идва зад тялото. По принцип, ако кабела ти идва зад тялото, под наклон, става още по-приятно. Но пък, щом аз го правя с 6-7 кг, не знам вие как ще го правите. Има значение също дали ще го правиш с дръжката, дали ще държиш
дали ще държиш самия кабел, защото пък когато извъртиш китката и така на рамото, движението става по-късно и активираш основно средната глава. Не можеш да вкараш предната, нали, както по този начин може да си помогнеш с предната глава. Така че специално па за рамото, понеже това е една от най-подвижните стави в, човешкото тяло, там има всяки вариации за движения и също е залавно място на много мускули. Анатомично рамото понася много, много бой, така да го кажем. Много повторения, много повторения, много серии. Поне при мен големите тежести при рамото, особено при избутване, не са ми помогнали по никакъв начин. Странични разтваряния, още от старата школа, знам, имам културисти, от които съм черпил опит, като Панчо Петров. При тях една серия, по същия начин, както аз сега ги показвам, с пирамидата нагоре и надолу. Това са 60-70 до 100 повторения в една серия за рамо, така че е съвсем нормално това. Така че тези 4 серии по 10-12 разтваряния за средно рамо са за заблуда на врага. Това на кой беше? Оп. Добре, че не беше сложил прахчето вътре. Я виж тук, само снимай как съм го завързал ластика, че повечето се чудят. Тук имаме още едно превъртане, че е мек ластика. Това упражнение правите ли го? Да, да, често. Добре, често? Да. 30 повторения. Нормално. Давай, давай, давай. Нормално е? Да, загрявам. Контролираш? Добре ли ти да се дава? Ми, добре, да. Добре. Не дей, връщай нормално. Малко по-бързо, просто дигай колкото можеш по-нагоре. Не дей, не дей да бързаш още. Дай ги в темпо, загряваме. Да. Тежко ли е? Не, добре. И аз така мисля. 30? Да. Повторение? Да. Добре. Не дей да стегаш. Не дей да контролираш толкова. Прей ги в темпо, загряваме. На следващата ще ги държим. А дължината удобна ли ти е на това? Ако трябва да го дам малко по-напред, не знам. Не знам, ма е окей. Добре, аз мисля, че би трябвало да ви е окей. Колко сте високи? Ми, кое долу по 1,80 нещо такова, 1,78 аз. И колко си? 78? Да, долу? То е 82-3 нещо такова майче беше. Сега правим 10 повторения, задържаме горе по 2-3 секунди, 10 нормално. Не отпусна ластика, че много ще има натегне. 5 бавни и контролирани избутвания нагоре по 10 секунди, едното движение, връщаш обратно, правим 5 такива с бавно дигане и после 10 нормални повторения. Бавно тръгваш, бавно, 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 да, догоре, догоре. Супер, сваляш нормално. Бавно тръгваме. 2, 3, 4, бавно, 5, 6, 8, 9, 10, сваляш нормално. Да, 2, 3, бавно, 4, супер, още едно, последно, сваляш, бавно, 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 да, 10 нормални, давай, давай, 3, 5 бавни нагоре, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 сваляш долу и 10 нормални, 8, 9, 10. Доста да бе. Няма да ги променяме, правим се обратното, 10 нормални, 5 бавни нагоре. 10 нормални. 1. Свали нормално. 6, 7, 10. И сега сваляш бавно нагоре. Бавно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Сваляш долу. Дай, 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 сваляме. Трудно се. А? Трудно се, викам. Гледна да не са 60 кг. Да. 10 нормални, 5 бавни. 6. Ти сега бавните. 6, 7, 8, 9, 10. Сваляш. Последно. Супер. Свали. Вау. Но няма сменям тези. Едно бавно, 3 нормални, 3 пъти. Давайте на Смит машината. Момчетата, какво ни се случи, не знам. По принцип, така когато тренираме, накрая така го усещам. И аз. Това е лошо. Накрая на тренировката е това чувство.
Клякали ли сте свободна тежест? Би трябвало да сте клякали. Някога в живота си отправяме отдолу до средата с пауза. В средата 10 повторения. Задържаме 3-4 секунди. Средата 10 повторения и 10 догоре. И после взимаме тези дъмбелчета. Чакай, че аз съм взел една осмица, една девятка. 8 или 9? 9. Подвеждаш въпрос. И правим ходещи напади до другия край и обратно с дъмбелите. Ужас! Кодилото. До там и обратно. Прекъснах ли ти кадрите? Кой е първи? Ай. Може и към огледалото да се обърнеш да клякаш, няма значение. Не, така ще ми е по-удобно. Може и на там. Дигни главата нагоре. Гледай с тази погледа към тавана. Колко? Да, нагоре клякаш, додолу. Да, и сега до средата. И задържаш и пак връщаш долу. Да. Супер. Малко по-ниско задържай. Дай лактите напред леко. Атака. Понеже виждам, че сте напредела, няма да турмозя кой знае колко още. За степ или ще правим тия качките или пасец? Мен ще ми се пръсне кака след малко. Не бе. Бед само това ще правим. Няма. Просто... Да. Понеже аз държа да си добържим задното бедро, мисля, че предното няма какво да искаме повече от него. Не да преместим тази пейка само. Правим три движения едно след друго и възслагам тук един до друг. Тия последни хищни ми харесват. Сега ще правите малко женски упражнения. Те всъщност не са женски, са си много хубави, да. Ползваме тук едни аксесуарчета, интересни. За задно бедро две упражнения. Първото е това, аз ще ви ги покажа, че няма да мога да ви ги обясня сигурно. Йепа, този степ е малко нисък. По принцип е по-добре да е малко по-голям. Един крак е стъпил на степа, ръцете имат опора на земята и от тук повдигаме горния крак и изнасяме ханша нагоре. Акцентът идва в задното бедро. Този крак го ползваме като мах, но не го даваме назад, а нагоре, за да може да изтегне. 10 на единия крак, 10 на другия. После се претъркувате тук от тази страна. Единия крак е свит. Пак ръцете с опора, свиваме и събираме, повдигаме ханша и прибираме единия крак до другия и после правим хиперекстензията за задно бедро. Като тук не дигаме догоре, не вдигаме максимално догоре, пускаме така ниско, петите навътре, пръстите навънка и повдигаме само с задника и с задното бедро някъде до средата на движението и задържаме. Наблягаме на допълнителната контракция в средата на движението. Почва Ники, като се премести на едното движение, почва Боби. А другия крак? За да се застъпите. Двата крака са си на едно и също място. Дам нещо тук, само един крак, аз за това. Легни сега, ще обясня. Единия крак стъпваш върху степа, другия крак го опъваш напред. Отвори ги ръцете настрани, натискаш с ръцете надолу. Този крак го дигаш нагоре и в същото време повдигаш ханши и стягаш задното бедро. 10. Супер. Така, един крак го ставаш с петата, другия го свиваш. Свит. Да. Боби, ела по-към степа, да ти е по-свито задното бедро. Супер, махай, махай нагоре. А, така още нагоре. Колкото можеш. Супер, стягай бедрото. Сега, както си легнал, събираш този крак, като натискаш с петата, това и дигаш ханша нагоре. А, е това. Да, с един и с другия по 10. Боби, какво става? Боли ли те нещо? Ела да направим хиперекстензията. Събери ги двата крака един към друг. Още не е толкова, може малко. И петите навътре, пръстите навън, да. Сваляш надолу. Още, да, дигаш, до тук и стягаш и активираш задното бедро. Сваляш надолу. Как сте, момчета? Супер. А? Тежко ли беше? Да. А? Като килограми са. Супер, да. Килограми добре. Тренировка. Тренировката е. Страшно беше. Колко упражнения направихме? 1, 2, 3, 4, 5 упражнения. И? Доста голям ефект. Едва се държат.
Само ще ви кажа, че имаме още две серии от това. Да. Ма няма да ги заснимаме. Благодаря, че гледахте видеото. Радвам се, че сме ви помогнали. Това са Никола и Боби. Бъдещи олимпийски надежди. Шервайте видеото, споделяйте, харесвайте и може да не подкрепите в Револют. Чао! За пръстец искам момчета да им покажем. Аз им показах няколко движения. Искам да споделя за разтягането. Мисля, хубаво е да правите стречинг на всички сухожилия и мускули, най-вече на бедрата, но го правете в отделен ден, не преди тренировката, не след тренировката. След тренировката не е окей, защото тъкмо си го напълнил мускула с кръв и ти като го разтегнеш примерно, той се притискат кръвоносните съдове и намаляваш кръвотока към него, което не е ефекта, който търсим. Значи ние до сега сме го пълнили с кръв и сега при разтягането спираме тая кръв, което не е окей. В разтягането в отделен ден, след загрявка, примерно 10-15 минути кардио, може и половин час, и след това се правите упражнения за разтягане, може и за цялото тяло в отделен ден в седмичния сплит. Прасеца, това ли е достатъчно? Това повдигане е напълно достатъчно, като се стремиш още максимално нагоре да дигнеш тялото. Ако вече не мога да вдигне, може ли с кръка друга да си помага? Може. Най-добре така става по-добре като цяло. Когато повдигнеш петата с задния крак, правиш една много по-добра контракция в прасеца. Сигурно няма и сантиметър, обаче контракцията е много по-добра и се усеща много повече. Съответно, ако имаш някакви изоставащи мускулни глави, те са две на прасеца, единия вариант е с петата навътре, другия е с петата навънка. Смисъл, позицията на тялото и гледаш петата да е леко навънка, за да активираш външната. С петата навътре активираш повече вътрешната глава. Калф машината седналата е окей като цяло.